Малко сега изглежда потресаващо, но после ще се оправи с времето на процеса на рисуване. Като цяло идеята ми за рисуване нещо картина е на ваза с цветя. Добре. Като правя вазата, нарисувам по-светлите и части, ще ви снимам отново. Добре, хайде. Виждаш, ще имам по-малко неща за оправяне. Масата няма да е толкова малка, първо ще направя по-кръгла. Но да, ето оправих вазата, направих и по-светлите, така нали, оттенъците в края, с които са на светлината. И това е за сега. Ще направя масичката, въпреки че не знам дали ще ми остане боя, защото кафявата ми боя е накрая на живота си. Имам една друга кафява боя, която обаче не е същия цвят, някаква по-такава към черно. А тази си е тази, така хубава. Ами сега ще видим какво ще стане, айде. Ето ме пак, където вече оправих масата. Ама аз не знам дали вие ще или нитки. Да, изобщо не се вижда хубаво на камерата, просто аз как го... Да, ето, мисля, че виждате. Така, това тук ще го оправя и добрата новина за картината, ще намеря жълто. Защото на мен жълтото ми е абсолютно нула, а пък и прибегнах към акрилни бои, които пак стават, като са за фон, горе да остава, виждам. Тук са моите две картини. Тази е от онзи ден, която рисувах. И ако това видео ви е харесало, ще има втора част, как дорисувам цветята на тази картина, което видеото, втора част най-вероятно ще е в събота, защото утре няма да мога, както знаете, Света Богородица и ще бъда на имен ден цял ден, така че ако ви е харесало, знаете, в събота ще има втора част. А сега да почистим, просто ми вижте палитрата колко е мръсна. О, какво е това, бе? Ужас. Добре. Чао.